Телевизия Европа, свободна зона, спортът. Спортът е една територия, която наистина е особено засегната от пандемията с коронавируса, но тази пандемия пък поставя много интересни въпросителни и нови теми, свързани с спорта като дейност, с смисъла на спорта. Какво означава смисъл на спорта? Спорта, гледано през субекта, който го упражнява, е нещо, което има пряко отношение към неговото здраве, неговото настроение, поддържане на негови навици или създаване на игрови ситуации, които му носят наслада. Спорта обаче има и тази особеност, че удовлетворява потребността на многохилядни публики, било на стадион, било през телевизия. В един момент спорта заживява особен живот чрез екрана. Чрез екрана, тъй като много хора дори създават собствен уют, особен вид лично пространство за потребление на спорт, гледайки го през телевизията. Сега обаче се оказва, че вестник Дневник ни съобщава, сайта Дневник, разбира се, че има и още една иновация. Ще се видим в мрежата как спортистите се състезават въпреки коронавируса. В тази статия става дума, че вече редица спортове си организират виртуални първенства. Например, футбол чрез игрите FIFA, колоездене, Формула 1 и така нататък. Как се променя смисълът на спорта в един изолиран свят? По тази тема мои гости сега са доцент доктор Боряна Ангелова-Игова. Тя е преподавател по философия на спорта в Национална спортна академия. И доктор Иван Иванов, който е психолог на националния отбор по бокс. Добре дошли. Добре заварили. Добре заварили. Това е изумително превъплъщение на смислите на спорта. Да отиде от игровата площадка, от терена в интернет. И изглежда доста пълноценно е преживяването. Да, действително в посочената статия се казва, че Формула 1, електронния спорт е гледан от много повече хора, когато в конзолите играят истински спортисти, а не геймъри. Но това до някъде измества същността на спорта, именно това, че в спорта има изключително силно изявен катарзис. Какво имам предвид под катарзис? Това, което Аристотел влага в термина, именно душевно пречистване. Под влияние на силна емоция ние преосмисляме нашия живот, съответно виждаме нещата по един съвсем различен начин. И Аристотел още в древността, разглеждайки първите олимпийски игри, забелязва, че спорта дава това уникално чувство, този катарзис е най-силен именно в спорта поради две причини. Първото е, че в спорта никога не знаем какво следва. Има тази нотка на изненада. От друга страна, защото всичко е наистина. Нещо, което в момента в тези компютърни симулации не може да го видим. Примерно боксьора наистина му разбиват носа, това е истинска кръв. Докато човечето на екрана, аватара, той не е реален. Ние знаем, че това не е истина, че това не полага усилия този спортист в случая в спорта. Другото нещо, което е уникалното, е, че ние виждаме какви са физическите възможности на състезателите. Уникалната ножица на Роналдо, ние се възхищаваме на нея, защото тя е плод на човека, на човешко същество, а не на компютърна анимация. Само, че не бива да забравяме, че компютърния вариант, той е разработен на основата на уникалната ножица. Така. Това не са неща, които не са се случвали в реалния живот. И между другото, понеже доктор Иванов е психолог на националния отбор по бокс. Сега, Боряна спомена разликата в реалния боксов матч
има нокдаун, нокаут, поражения, усещания за реален сблъсък. Това обаче не е невъзможно да бъде пренесено и на екрана, когато е виртуална игра. И тук въпросът към вас като психолог е следния. Ако това, което се случва във виртуалното пространство като боксов матч, се гледа, например, по телевизия, т.е. вместо матча ако брат Пулев Кличко или там с някой от следващите конкуренти, гледа компютърен вариант, усещането няма ли да бъде същото като емоция? Има определени дебати по отношение на компютърните спортове, на компютърните игри в последните години, дали те могат изобщо да бъдат наричани спортове или не. Аз не би се наел до край да вземем позиция в този дебат, но такова нещо се говори поне от 10-15 години. Тоест, дали определена игра има, знаете, европейски, световни първенства по определен вид игри. Тоест, можем ли това да го категоризираме като спорт или не? Все още се води такъв дебат, не е до край изяснен. Има определени характеристики и показатели, по които със сигурност една виртуална игра може да бъде спорт, по други не. А по-конкретно на въпроса ви, сега това, за да ви отговоря, до голяма степен и аз съм в ролята на това да гадая дали е възможно или не, емоцията... Вижте, спорта какво е? Има, за бокса има един ринг, нали? Ринга, на който са двамата боксьори. И има, да речем, 20, 30, 80 или 100 хиляди зрители публика. Особено напоследък финалите се правят на такива големи стадиони. Те гледат, значи спорта се потребява като дейност както от състезателите, така по много специфичен начин от зрителите. Те го преживяват зрителски, естетически, със въображение. И когато това нещо от ринга, от реалния ринг, се проектира в виртуалния, а оттам в телевизията, зрителя, говоря през зрителя, няма ли да е същото усещане? Пак не бих се наел да кажа категорично дали ще е същото усещане. Все пак в психологията се работи с експерименти и с изследвания. Може би е добре известно време, ако така се случат нещата и ако имаме такова развитие на спорта, да проверим и да видим дали наистина ще се случи по същия начин. Но на този етап все пак бих казал, че е трудно, бихме могли да направим аналогия за една такава виртуална игра с реалния спорт, с реалните спортисти, зад които стоят зрителите, зад които стоят определена държава, да кажем, и така нататък. Тоест, трудно все още на този етап да се направи такава аналогия. Аз не мисля, че ще е същото. Обаче това, което посочват в статията в дневник, Лейтън Ориент, отбор, възможно най-ниско разряден, не сме му чували името. Инициират виртуална футболна лига. Сега, в интернет е напълно възможно Лейтън, Ардък Кърджали, Царско село, ако са по-добри геймъри, да победят Манчестър, Барселона. Това не дава ли всъщност не само да приравнява усещанията, но и допълнителни емоции? Представете си, Ардък Кърджали отстранява Реал Мадрид. Мен ми се струва, че тази ниша вече е работена. Примерно в Южна Корея там електронните спортове са много по-популярни, отколкото при нас футбола, например. Там имат 4 канала, в които са спортни, които предават само електронни спортове. Така че това, което... В Южна Корея. В Южна Корея, да.
Така че това, което привлича в момента към FIFA, може ли да споменавам името? Как бе, FIFA си е световна футболна FIFA менеджер, не имам предвид електронните игри, PlayStation. Е именно, че те взимат от реалния живот футболисти и всеки един може да играе Роналдо, може да играе от Манчестър Юнайтед, колко ще искат да се отарда и кой ще побеждава. И тук седи въпроса дали ще печелят най-добрите футболисти или най-добрите геймъри, защото те са различни. Ами то, всъщност, геймъра поема върху себе си да отреагира на емоцията. Той всъщност е спортист. Да, точно и така. И затова е напълно възможно да има и такава допълнителна емоционална инжекция, малко известен отбор, зад който стои много умел геймър да печели. Абсолютно, даже мисля, че има такива случаи, в които се правят това, игращите на електронни игри, могат да го потвърдят, създават си в FIFA менеджер някакъв отбор, който е треторазряден, който изведнъж отива на първа позиция, но заради съвсем други умения, които са много различни от тези в спорта. Да. И също така и възпитават различни ценности. И това е много важно, че ценността изцяло се променя. То се променя не само ценността, ние не случайно говорим за промяна на ценността и на смисъла на спорта. Да допуснем за момент, че ситуацията на извънредно положение продължи по-дълго, отколкото дори най-мрачните прогнози са предвещавали. Това във всички случаи ще направи така, че виртуалният спорт да заживее много по-осмислен и обоснован живот. И няма как да не, да не се впише в нишата за усещане, че спортуваш. И примерно в бокса, Кобрат Пулев в виртуален вариант може да размаже, да си го върне на Кличко, просто така, че онзи въобще да не може да стане. Не знам доколко бихме се радвали на една такава виртуална победа. Да. Ние като фенове, като публика, като хора, които сме по един или друг начин свързани с спорта, не съм сигурен, че ще се радваме по същия начин, колкото на една реална победа на Кобрат. По-скоро, в случая, ние няма как да предвидим в момента доколко ще продължи извънредното положение, но при всичките характеристики на виртуалните спортове, които ги доближават до някъде до реалния спорт, там, например, физическите усилия, кондиционната подготовка на един геймър със сигурност е много далеч от нивото, на който и да е бил спортист. Така че, в крайна сметка, спортът е свързан с едно цялостно развитие на личността. Но... Да, но това е при една по-скоро буквална гледна точка към спорта. Това е класическата гледна точка към класическия спорт. Сега, знаете, има една игра Монополи. Да приемем, че бихме могли да приравним условно като аналогия виртуалния спорт към тази игра. И примерно виртуалния спорт ти позволява да планираш подготовка на спортисти, да си купуваш играчи, да избираш треньори. Нали? Това е една много по-пълноценна игра, която те вкарва в повече роли, отколкото е самата игра на терен. И, например, сега, това е наистина принудително правим научна фантастика в момента. Ситуацията на социална изолация продължава. Това означава, че човечеството се разпада на най-малката клетка, семейството, където всички дейности стават проектирани в личното пространство, било на човека, било на групата, на семейството или на общността, която живее. Това означава, че вместо едно световно първенство ще има милиони световни първенства, всяко в свой дом. Ами, да. Това е много интересно преживяване. Да. Това е със сигурност много интересно преживяване би било и то вече по един и друг начин се случва. Да. Сега въпросът е да не се отклонят тези световни първенства, милиони, както ги нарекохте, и
в такива неразбори вътре в самите отбори, в самите семейства. Не, това нали, е нещо, което неизбежно то в семейството всякакви напрежения биха могли да възникват от прекалено задържане на едно и също място, но хубавото е, или ако приемем, че е някаква нова характеристика, то нека да не я предопределяме, добре или лошо е, че виртуалният спорт някак си ще остави на заден план бизнес аспекта на спорта. Аз не мисля, напротив. А в момента PlayStation просто ще го измени по друг начин. В момента PlayStation, всички тези електронни игри, това са бизнес за милиарди, който е изцяло конкурентен. Играта обаче, това е цялата игра, целият продукт. А можем ли да говорим за това, че примерно една виртуална Барселона ще може да акумулира, ако не същите, то горе-долу немалко средства? Не, от гледна точка на конкуриране виртуално и реално, не, но като бизнес, като начин на случване, то вече конкурира реалния спорт. И се опитва... Всъщност това е един вид резац, заместител, който паразитира по някакъв начин върху реалната игра и доста успешно. Обаче ако убие основата си, не знам дали няма да е съвсем различно. А психологическата основа на виртуалния спорт не се ли корени още в детството, в смисъл? Детското преживяване на спорта. В квартала излиза два отбора и казват, ние сме Левски, вие сте ЦСКА. Вчера, например, Левски е победил ЦСКА, обаче ние в детската игра им го връщаме и се изживява компенсаторно. Същото е и с виртуалния спорт. Да, отново аналогията, която правите, можем да я приемем при всички положения, но същото време, ако спорта се измести прекалено само към виртуалната част, чисто психологически, ако говорим, това няма да има същия ефект върху развитието на личността, на физиката на децата, така както реалния спорт. Сигурно, но ние не говорим за нормална ситуация. Да, говорим за извънредна. За ситуация, която е извънредна. От друга страна, съвременния спорт, класическия реалния спорт е невъзможен без медиите и без виртуалното възприемане на играта, защото повечето от нас, които сме фенове на Барселона, на Манчестър и така нататък, някои от нас дори никога не сме посещавали стадионите. Отиваме към новините, но след това ще започнем точно с това, ролята на медиите като част от спорта, макар и в контекста на отложената Олимпиада в Токио, но така или иначе първо новините, после продължаваме.